ще ви покажа един коледен лак. Вече съм нанесла основните цветове на ноктите. Шарките ще са еднакви на двете ръце, просто разменени ще бъдат пръстите. Така, по два пъти съм нанесла лак, за да може да покрие хубаво. Още не е много изсъхнал, но нямам много време. Затова ще продължавам нататък. Така, трябва ви една гъбичка, трябва ви тиксо за този лак. Ножица. Цветове по избор вече може да си изберете. И една ето такава четка. Възможно най-тънката, която намерите. Така. Първо нанасяме белия лак, за да направим омбре ефект. Това, което трябва да се получи, е това нещо. Това е само белия и синия. Така, взимаме гъбичката. Този нокът трябва да правя по този начин. И отпечатвам. Виждате ли как стана? Продължавам с леки потупвания да отпечатвам по-малко от синия. Така. Вижда се вече, че започна да изсъхва. В смисъл да не е достатъчно лака на гъбата. Повтаряме същите стъпки. Сега започвам на другата ръка същото нещо да правя. Их, размазах се. Както винаги, когато правя видео с маникюри, всеки път се размазвам или става страшна грешка. Сигурно имам 100 такива видеа, които още не съм качила, защото винаги нещо се обърквам. Твърде много се притеснявам явно. Сигурна съм, че в момента нищо не виждате, но просто няма как да го направя това в друга позиция. Така, ето го. Това стана по-добре от първия път още. Но това за жалост няма как да прикрия, където го размазах с другия си нокът. Винаги е много по-лесно да работя на друг човек или на мостра. На мен ми е толкова трудно, защото винаги трябва да пазя лака на другите си пръсти, което е мисия невъзможна. Аз съм от хората, които винаги намират начин как да си размажат лака. Как да го разсипят из цялата къща. Ето тук съм разсипала малко от белия. И така нататък. Така, ето ги омбре пръстите. Сега продължаваме с другите пръсти. Зеления ще направя като подаръче. За целта ще ми трябва черно. Трябва да се уверите, че на четката няма твърде много лак, защото ако е твърде много, стане много дебела линията или ще се изкриви много. Ако изкривите линията, можете да използвате същата четка. Ето я линията, не знам дали ще може да се види. Използвате същата четка, само че с основния цвят, който в случая при мен е зелено, и да доизправите линията. Не знам дали се вижда хубаво. Аз после ще повторя с сребърно. Черното е просто за основа. Сега ще направя на другия пръст с лявата ръка, да видим какво ще излезе. Обикновено с лявата ръка по-добре се справям. Не знам защо. По принцип не съм левичарка. Не ми е ясно защо така се случва. Може би с нея повече внимавам. Ето тук линията доста по-бързо я направих, по-лесно. Ако четката ви не е достатъчно заострен косъма, можете да го постигнете като леко го подстрижете, докато стане достатъчно остра, колкото ви трябва. Така.
Трябва да се получи, все едно правите кръстче. Сега да видим панелката как ще се получи тук с лявата ръка. Горе-долу добре се получи. Просто не трябваше да избирам този тъмен зелен лак, защото панделката въобще не се вижда. В смисъл поне на камерата. На живо се вижда, но пак доста близко се вижда. Този нокът трябва предварително да сте нарязали и такива лентички от тиксото. Слагаме ги по диагонал. Така, много внимателно. Така. Аз сложих две, понеже не искам да е толкова нагъсто червеното. И лакираме внимателно. Вие можете да ги сложите и наравно, не е задължително да е по диагонал, но по принцип по диагонал може би по-добре седи. Дизайните с тиксо са много лесни и се получават доста интересни, обаче аз много трудно си режа тиксото сама и обикновено никой не иска да ми го нареже равно. Така, сега много внимателно махаме лепенките. Ето я първата, ето я и втората. Лака ми още не беше изсъхнал белия. Малко от него се отлепи. Ето какво се получи. Лака ви е най-хубаво да е напълно изсъхнал основния, когато отлепяте лепенките. Така, ето го и този пръст. Така, приготвяте си други две лепенки, които представляват просто нормално парче тиксо, което залепяме така, че на нокътя да се образува нещо като триъгълник. Доста заострен обаче. Ето така трябва да изглежда, посредата е триъгълника. В тази кутия са всичките ми брокати. Дали ще успея да извадя някой сега. Ето такъв зелен. Вие може да използвате всякакъв цвят, може и златен, зависи как какъв цвят искате да е маникюра ви. Така, аз ще използвам такъв цвят. Взимате безцветен лак. Нанасяте доста тънък слой. Изчаквате малко да изсъхне. С това време нанасяте и на омбре пръстите. Трябва да изсипете някъде броката. Пръст потапяте и с потупващо движение. Ох, моя лак вече изсъхнал. Ще нанеса още малко. Така, не трябва лака да е съвсем пресен, защото ще залепне за пръста ви и ще стане мазало. Трябва да е леко изсъхнал вече. Изчакваме малко да изсъхне. Ето така изглежда за сега. И се получава една елхичка. Ако нямате прокат в формата на звезда, за да сложите отгоре върху самата елха, може да се опитате с дотинг тула да направите нещо подобно. Така, аз имам такъв брокат. Малки звездички са вътре. Така, след това отново ви трябва дотинг тула и цветове, които най-много ви харесват. Аз съм подготвила оранжево, жълто и тъмно-синьо, но може би тъмно-синьото няма много да се вижда. Ще използвам светло-синьото, да се върже с синия нокът. Трябва да изберете най-малката
страна на Дотинг Тула. Горе-долу толкова голяма трябва да е. Не е точно най-малката, защото има една малка страна, която е за много ситни точки. Тя направо е като игла остра. Така и правите, където ви хареса точици. Хаотично разположени. Не забравяйте, че лака ви трябва да е доста покривен, за да може да се вижда. След всеки цвят трябва да избърсвате Dotting Tool-а. Така, малко синичко. Така, ето как трябва да изглежда нашата елхичка. Така, продължаваме с тази ръка. Отново ви трябва тази тънка чека. Отново черния цвят. Правим една черта. Отгоре дебела черта. Додолу. Това значи, че взимате малко повече лак на четката, отколкото предишния път. Защото чертата не трябва да е адски дебела по принцип. Ето как трябва да изглежда чертата. Сега взимаме бялото. И трябва да минем вътре в чертата. Може да използвате отново четка специална. Аз ще използвам тази на самия лак. Така, трябва да стане нещо такова. От долната страна ни трябва също бяло. Трябва да стане като кожухче отдолу, защото това е кожуха на дядо Коледа. Виждате ли как го направих? Като малки пухчета. Трябва да се повтори, защото не покри хубаво. Така, взимаме Dotting Tool-а. Най-голямата му страна, възможно. И взимаме златно или жълтеникаво златно, в случая аз взимам. И правим едно копченце, две копченца. Така, две копченца имаме. Сега взимаме отново черната четка. Пак хубаво я намазваме. И теглим една черта. Сега ще ви покажа къде е, само да я направя. Отново дебела черта. Не толкова дебела като тази, може би. Вече е предпочитание. Колкото е дебела, това ще бъде коланчето на... Виждате ли къде е чертата? Коланчето на пълтото на дядо Мраз. Да, по-дебело изглежда по-добре, но ако имате малки ногти, мисля, вашите естествени и не са с ногтопластика удължени, ще е по-лесно да направите по-малко коланче. Ето го моето коланче. Така, изчакваме малко да изсъхне. И продължаваме да правим пухчетата на пълтото. Вече сме готови с пухчетата. Взимаме пак огромната част на Dotting Tool-а. Повтаряме малко копченцата, ако не са се получили добре. След това със същата черна четчица трябва да направим малко по-реалистични копчета. Това значи с най-острата част, с адски много малко черен лак, трябва да направим едно като усмивчица на самото копче. От горната му страна, от долната или която предпочитете. Само да го направя, ще ви покажа горе-долу как трябва да изглежда. Горе-долу така, не знам дали ще може да се види. Не, но така изглеждат по-3D копчета, по-изпъкнали. Така, както е копчето, така кръгло, ето така слагате четката. Взимате отново същата четка, жълтото или златното или сребърно, ако предпочитате. Взимате малко и трябва да нарисуваме катарамка.
на колана на дядо Коледа. Не е толкова трудно. Просто правиме едно жълто квадратче. В случая с жълтия лак. И едно малко зъбче по средата. Виждате ли? Квадратче с черната четка. Слагаме малко лак и го размазваме на хартия или на нещо друго. Взимаме малко бял и отново размазваме, за да стане нещо като сиво, за да можем да направим 3D и самия пух на кожухът на дядо Коледа. Сега ни остана подаръчето, него ще го направя със сребърно. Отново със същата четка. Просто повтарям линиите, защото черни няма как да се видят. Ако вие сте го направили с черно върху по-светъл лак, не е нужно да го правите това повтаряне. Но аз мисля, че ще трябва да го направя за тези цветове, които съм избрала. Мисля, че е много по-добре. Върху синьото може да нарисувате и звездичка със сребърно. Сега ще пробвам. Мислях да го оставя само синьо, защото обичам да ми е по-изчистен лака. Ще направя една малка звездичка със сребърен лак. Не знам дали ще можете да я видите хубаво. Ето я, звездичката. Много хубаво се вижда на живо. Не знам защо не може да се види, може би защото е много лъскава. А, е така малко се вижда, но изглежда доста зле, когато не е сребърна, изглежда като тъмно сива. Така, можете да направите още една малка, която вече прилича доста на звездичка по-надолу. Виждате ли, най-обикновено нещо е. Така, и малко сребърни точици. Но знаете ли, аз ще ги направя с брокат, за да бъде по-интересно. Ето такъв холограмен брокат. Но висипвате доста малко и много прецизно с dotting tool-а. Първо минавате с безцветен лак. Така, за да могат да залепнат. И по-отделно всяка една точица трябва да слагате, където на вас ви харесва. Но се вижда всяко едно брокатче. Ако имате по-едри брокатчета, по-добре, но аз просто нямам по-едри. Това е най-едрото, което имам в момента. Ох, защо не успява да се види хубаво. Виждате ли ги брокатчета? Малко се виждат. Това е моето предложение за лак. Накрая остава само да сложите безцветен лак върху всички ногти. Топ лак. Така, можете и на подаръка да сложите едно кристал. Така, това беше от мен. Благодаря, че ме гледахте. Не забравяйте да се абонирате.